Пиесата съчетава впечатляваща актьорска игра със съвременни изразни средства и в този смисъл най-лесна за поставяне, споделя режисьорът. Имаме една видеостена отзад, която помага допълнително на разказа и още едно изразно средство и действащо лице в спектакъла. Имаме заета почти цялата трупа на театъра. Имаме много музика, танци и всичко това да се сглоби, едновременно с това да не се изгуби нишката на разказа, не е лесно. Директорът на театъра споделя, че Краси Ранков е роден за ролята на Зорба. Зорба Кърка не е хапка за всеки театър, за всеки състав. Дай Боже, публиката да остане приятно изненадана. Един разказ, който господин Спасов не каза, но той сътвори като сценарий по Зорба Гърка, който за мен е едно достижение в драматургическо. Трудно е спектакълът да бъде определен жанрово. Това е един смесен жанрово спектакъл. Може би драма е най- така близко до него, но пак ви казвам, не е чист жанр. И мисля, че това е преимущество. Спектакълът води публиката по една много ясна фабула. Разказът е изключително точен, изключително ясен, в същото време силно драматичен и комедиен. Не мога да определя жанра, но това е така почти един Йовков разказ и публиката ще остане много доволна от този спектакъл.